Нали няма апартамент? Да изгубиш заради един апартамент такъв човек. Такава любов. Защо не му казах, че апартамента не е мой? Нали исках да го направя? Прощавайте, че се забавих. Не можах да намеря чаша. Ето само тази бутилка. Взех от съседката бутилка. Моите чаши всички се изпочупиха. Заповядайте, можете ли от бутилка да пиете? Само, че моята вода е лоша. Пийте внимателно. Нямаше на какво да я преваря. Котлонът ми, нали, разбирате, изобщо е развален. Аз съм потресена, Николай. До вчера всичко изглеждаше великолепно. А днес бедност, мизерия, няма чаши. Просто не зная как ще живеем. Но, Юлия, ние ще се преместим у вас. Там всичко е толкова хубаво. Кое е хубаво? Вие откъде знаете? Ако обичате, откровенност за откровенност. Онзи апартамент не е мой. И ако вие сте имали предвид... Ми разбира се! Така си знаех. Какво знаехте? Че вие самата сте искали, накратко казано сте мечтали, да се преместите да живеете при мен. Негодник! Моля? Добре. Апартаментът наистина не е мой. Така ли? Положението в работата ми е нестабилно.